Драги българи, истините, които сега ще чуете, могат да променят изцяло живота ви. Защото ние, младото поколение, ще направим всичко необходимо народа да научи истината, за да има справедливост за всички българи. Сега ние сме готови да започнем да пишем новата история на България, защото вече знаем как да сложим край на бедността и политическите измами. Знаем как да сътворим една нова, велика България, в която ще цари справедливост, свобода, истина и любов, защото българският народ заслужава такава нова България. Защото е време да се чуе гласът на младите, на обикновените сънародници, на съвестните граждани, които са извън всякакви партии и политики, които знаят истината и с блага вест ще я споделят с народа. Защото дойде време народа да осъзнае своята сила и да заяви на управляващите, че иска справедливост. Време е политиците да започнат да служат на народа си, а не само народа да служи на политиците. Ние сме обикновени граждани на тази държава и знаем, че не е лесно гласът ни да бъде чут. Но вярата ни е силна и ще успеем. Силата на българина е в това, че той е един велик и благословен народ. Ние вярваме в справедливостта и доброто. И сега е време всички българи да се събудим и да го приложим. Ето, че най-сетне народа започна протести в цялата страна. Хората са недоволни от системата на управление, но не знаят какво точно е спасението, което търсят. Знаем, че не искаме повече хитрите управляващи да трупат богатства за сметка на бедния народ, а ние да стоим безпомощни. Толкова дълго време народа се надяваше, че различни партии и лидери ще му помогнат, но надеждите оставаха нечути от всички управляващи и политики, които се смениха, но народа не спасиха. Младите стояха кротко и наблюдаваха тъжно как различните политици ограбват народа. Но след дълго търпение от това наблюдение, осъзнаха, че България не се нуждае от конкретен лидер или политическа партия. Народа се нуждае от справедлива система, която да предложи на тези, които искат да го управляват. Сега българите с новото мислене предлагат идеен проект, с който всички можем да възродим България и да сътворим по-добро бъдеще за нашите деца. Звучи като приказка, но е реалност. Благата вест е идейният проект безусловен базов доход на българите, накратко ББД, който е подкрепен от признати учени, експерти, икономисти и финансисти. Направени са добри проучвания и е теоретично доказано. Сега остава само да заявим на управляващите, че искаме да го приложат. Няма да има вече гладни и бедни българи, защото българина ще получава безусловно допълнителен доход всеки месец, за да си покрие минималните нужди за спокоен и достоен живот. Този проект ще спрем кражбите от данъците, които всички ние от народа плащаме. Тези пари ще започнат да се връщат ежемесечно на народа, за да може всеки да си покрие минималните нужди. Запознайте се с тази кауза на младите, за да се убедите сами, че всичко това е реално и приложимо. Пълната информация за този проект, за тази блага вест, както и видеоматериали и други ценни истини, може всеки да намери в интернет страничката bbb.bg. Безотговорно е, мили съграждани, да отхвърляме или критикуваме проекта на младите, преди да сме го прочели или просто защото той ни изглежда прекалено хубав, за да бъде истина. Благата вест разпространяваме с смирение и любов, а не с агресивни протести и насилие. Защото ние, младите, вярваме, че с мир и любов ще спасим България. Ще разпространяваме тази блага вест, докато бъде чута от всички. Ще продължим да търсим помощта на медиите, за да разбере по-бързо народа. Ще се събираме на мирни митинги в големите градове и ще споделяме истината за справедливост. Ще записваме видеоклипове и документални филми за разпространение, предимно за тези, които ги мързи да прочитат проекта.
за да може и те, чрез филмите, истината за спасението да разберат. Този проект е написан с обикновени думи в 5 странички, които всеки гражданин може да разбере. Много са благата, които той ще допринесе, но всеки сам може да се убеди, като ги прочете. Основното, което младите целим с този проект, е да сложим край на страха, в който българите живеят, притеснени за тяхното оцеляване. Защото достатъчно време народът е живял в страх от бедността и недостойния живот. Събудете се сега, мили сънародници, защото всички ние сме отговорни пред нашите деца за бъдещето, което ще им оставим. От всички нас сега зависи дали ще продължим несправедливост да търпим или България ще променим. Нека всеки сам прецени дали е готов към справедливостта да се присъедини и да участва в сътворяването на новата история на България. Сега ние, младите, ви молим да отделите време и да прочетете тази блага вест, за която ви говорим. Напомняме ви, че всичко за безусловният базов доход може да откриете на www.bbd.bg. Благодаря ви, сънародници. Благодаря ви, приятели. Благодаря ти, родини. Благословена бъди и народа си благослови. Хей, извънземно. А ако политик започне да прави неща, които не харесваме, можем просто да го заменим с някой друг при следващите избори. Добре дошъл в България да те заведали при нашия избраните ръководител. политици ръководят останалите хора и им вземат парите, само за кратко време. След това отново стават обикновени хора. Отговорен точно така. Това звучи като морна длъжност. Но ако избирате кой да прави това, предполага, че отговорните са винаги най-умните. Не, то отговорен за Най-четните, грижовни и уважавани хора пред вас. правителството определя правилата. Нарежда ни какво можем и какво не можем да правим. Да са честни. Значи правителството е много умно и той изработва вътре правила, които да следват. Определено не са от най-уважаваните. В повечето случаи, но някои от неговите правила са изключително. Повечето политици са лъжещи и пренебрегват се властни. Не, ние трябва да следваме правилата. Дори ако са глупави или не сме съгласни. Да, те винаги правят такива неща, които не харесваме. Всеки, който използва парите на данъкоплатците, за да забогатеят те и приятелите, робства не спазват обещанията, които са дали на избирателите си. Те са фащани да крадат, лъжат и да вземат подкупи и най-вече правят това, което големите корпорации искат. Да, те винаги правят такива неща. Те са тотално корумпирани. Те са законищина, лъжливи и несправедливи хора. Въпреки това каза, че повечето хора знаят за краденето, убиенето и убиването. Да, Че са погрешни. И каза, че вие имате някакви неща, които можете да смените отговорните на деца. Следователно, не всичко, което правителството прави популярно. Многото начини са да правят политики с парите на народа, за да може пак да ги избират, или пък кражбите, които правят тези народни пари. Финансирането на войни, примерно. Какво е война? Но трябва да имаме правителство, защото някои хора са лоши, парите на народа за оръжие или крадат и ги изпращат. Цивилизация край на света без правителство. Да убият там много хора, Чакай да видим страна си избрал това правилно. Защото сте притеснени от малкото лоши хора, които евентуално могат да убият поробът или това може да не мислите, че е необходимо за вашето оцеляване и сте стадия, те да смятат, че някои хора за кратко време, избиването помежду се наричат правителство, лоши неща, и те заповядат всички останали като народи, и ако искат, извършат масови убийства, използват, вие давате пари на правителството и чрез те ги използват да убият хора. Политиците убиват, заробват и крадат хубави неща с парите. Защото ако не го правят те, някой друг може да го прави. Защо просто не спрете да плащате за нещата, които не харесвате и да плащате само за различни неща, които правят. Но всеки път става така, че хората, които избирате, се оказват да решиш да спреш да плащаш данъци. Защото правилата казват, всеки трябва да плаща данъци. система, но правилата идват от правителството, нали? Това е правителството. Да. Но знаеш ли, сега се променя цялата тази несправедлива система, защото хората започнаха да се събуждат и да търсят истината и свободата.
Съвсем скоро в България започнаха да се събират хора с новото мислене и всички те създадоха един нов проект – безусловен базов доход, с който ще се решат проблемите на всички и ще има вече справедливост. Тези млади хора са новите апостоли на просветлението, защото те са надпартийни и това, което правят, е за общото благо на всички. Идеята им е гениална, защото тази революция ще се случи по естествен и мирен път. Накратко, те казват, че двата данъка ДДС и акцизи, които държавата ни е взимала и ползвала несправедливо до сега, трябва да започнат да се връщат поравно на всеки българин навършил 18 години. Приблизително са сметнали, че първоначално на човек ще се полагат около 200 лева на месец. Тези пари хората ще ги получават в електронни карти, за да няма злоупотреби. И с тях те ще могат първоначално да използват само за храна, ток, вода, здраве и образование. Така всеки ще си покрива минималните нужди за един спокоен и достоен живот. До сега с ДДС-то се правеха най-много измами и като цяло това, което предлага този безусловен базов доход, е една нова система на управление, с която ще се запушат дупките, откъдето до сега се източваха парите на народа. И по този начин ще има вече една прозрачна политика, една прозрачност в управлението на страната. И всеки обикновен гражданин ще може да следи дали управляващите си вършат работата. И знаеш ли, ползите от този проект са безброй, но много важни са тези, които решават почти всички проблеми, които политиците не могат да решат десетилетия наред. Проблема с древната престъпност, проблема с сивата икономика, проблема с корупцията, проблема с ромската интеграция и така нататък. Всички тези проблеми се решават по един естествен начин и за тях не е нужно политиците да измислят сложни програми за решаването им. И когато всеки човек започне да получава такъв допълнителен доход всеки месец, тогава вече няма да има бедни и гладни българи. И това са просто една част от парите на хората, които ще започнат да се връщат поравно при всички. Основната цел на този проект е, че предлага много защитни механизми, за да не може вече управляващите да продължават да си правят икономически експерименти или да злоупотребяват с парите на народа. Проектът безусловен базов доход, който тези будни българи разпространяват, е нещо, което ще повдигне много бързо цяла България. И цял свят ще вземе пример от тази благословена страна. Защото тук на земята знаем, че последните могат да станат първи. И българите ще покажем как това ще стане. С безусловния доход ще се повдигне икономиката и стандарта на живот, ще се премахне страха, стреса и депресията в хората. И това ще ни направи по-здрави и работоспособни. Ще имаме материална независимост и достоен живот, ще се завърнат и нашите сънародници от чужбина и така нататък. Много са ползите, наистина. Но за целта е много важно повече българи да се запознаят с тази идея безусловен базов доход, за да се разпространи по-бързо и да се приеме от всички, които искат да управляват страната ни и да я приложат. Тази идея са я описали подробно в материал от 6 листа и всеки може да се запознае с нея на сайта bbd.bg, който са направили. Има и кратки филми, които са направени, за да се разбере по-бързо от всички. Тези нови апостоли са се всеотдали да разпространяват идеята и да се събуди народа. Сега те призовават всички отговорни българи, които милеят за родината си и за бъдещето на децата им, да се запознаят с проекта и да го разпространяват. Хората приемат проекта с отворено сърце, защото той е без авторско право и е подарък за всеки отговорен българин. Всеки, който има добра идея, може да я сподели и така всички заедно непрекъснато обогатяваме проекта с все повече защитни механизми и ценности, които ще помогнат всички заедно да започнем да пишем новата история на България. Защото в съединението е силата и всеки българин трябва да си спомни това. Тези, които до сега ни управляват, са забравили тези свещени слова, защото не спряха да се делят толкова много години на леви и десни и какви ли не. Но сега тези будни българи стават все повече и все по-силни и няма кой да ги спре, защото те са носители на истината и свободата и ще спасят не само България, но и земята. Какво мислиш за тази идея? Всичко звучи наистина прекрасно. Чудно откъде ли е дошла тази прекрасна идея? Защото знаеш ли, че преди време, благодарение на такъв проект безусловен базов доход, моята, а и много други цивилизации успяха да прогресират най-много, защото така се роди справедливост за всички. Успех ви желая и на вашата цивилизация.
Като гледам докъде сте докарали, очевадно е, че определено имате нужда от този безусловен базов доход. Защото е време да станете всички по-добри и загрижени същества. Прав си, благодаря ти. А сега ще продължавам, защото откакто чух за тази велика идея, разбрах колко е важно всеки да я научи и бързам да я разпространявам и аз като един нов апостол на просвещението. И да събуждам повече хора, да станат и те апостоли. Ами да знаете, приятели, защото за да направите една толкова голяма промяна, е необходимо да се събуди народа и да си спомнят хората, че в тях е силата, за да може не само народа да служи на правителството, а и то да започне да служи на народа, както е във всички разумни цивилизации. Хайде, успей! Ние знаем, че ще успеете, защото всяко такова добро начинание, което го правите за доброто на всички, е подкрепено от цялата Вселена. Някои хора за кратко време се наричат правителства. Идеи се обявяват през всички останали като народи. Добре дошъл в България да се влюби при нашият ръководител, които са откраднали чрез заплахи за насилие. Нашият ръководител. Политиците убиват, заробват и крадат. Защото ако не го правят те, някой друг може да е отговорен за всичко. И вие опитвате да избирате добри и честни имате един човек отговорен за всичко, но всеки път става така, че хората, отговорен избирате, се оказват подкупни лъжливи мошенници. Ами правителството определя вашата система, нарежда ни какво можем и какво не можем да правим. В голяма степен това е правителството. Значи правителството е много умно. Но знаеш ли, сега се променя цялата тази несправедлива система, защото хората започнаха да се събуждат и да търсят истината и свободата. Съвсем скоро в България започнаха да се събират хора с новото мислене и всички те създадоха един нов проект безусловен базов доход, с който ще се решат проблемите на всички и ще има вече справедливост. Тези млади хора са новите апостоли на просветлението, защото те са надпартийни и това, което правят, е за общото благо на всички. Идеята им е гениална, защото тази революция ще се случи по естествен и мирен път. Накратко, те казват, че двата данъка ДДС и акцизи, които държавата ни е взимала и ползвала несправедливо до сега, трябва да започнат да се връщат поравно на всеки българин навърши 18 години. Приблизително са сметнали, че първоначално на човек ще се полагат около 200 лева на месец. Тези пари хората ще ги получават в електронни карти, за да няма злоупотреби. И с тях те ще могат първоначално да използват само за храна, ток, вода, здраве и образование. Така всеки ще си покрива минималните нужди за един спокоен и достоен живот. До сега с ДДС-то се правеха най-много измами и като цяло това, което предлага този безусловен базов доход, е една нова система на управление, с която ще се запушат дупките, откъдето до сега се източваха парите на народа. И по този начин ще има вече една прозрачна политика, една прозрачност в управлението на страната. И всеки обикновен гражданин ще може да следи дали управляващите си вършат работата. И знаеш ли, ползите от този проект са безброй, но много важни са тези, които решават почти всички проблеми, които политиците не могат да решат десетилетия наред. Проблема с дребната престъпност, проблема с сивата икономика, проблема с корупцията, проблема с ромската интеграция и така нататък. Всички тези проблеми се решават по един естествен начин и за тях не е нужно политиците да измислят сложни програми за решаването им. И когато всеки човек започне да получава такъв допълнителен доход всеки месец, тогава вече няма да има бедни и гладни българи. И това са просто една част от парите на хората, които ще започнат да се връщат поравно при всички. Основната цел на този проект е, че предлага много защитни механизми, за да не може вече управляващите да продължават да си правят икономически експерименти или да злоупотребяват с парите на народа. Проектът безусловен базов доход, който тези будни българи разпространяват, е нещо, което ще повдигне много бързо цяла България. И цял свят ще вземе пример от тази благословена страна. Защото тук на земята знаем, че последните могат да станат първи. И българите ще покажем как това ще стане. С безусловния доход ще се повдигне икономиката и стандарта на живот, ще се премахне страха, стреса и депресията в хората. И това ще ни направи по-здрави и работоспособни. Ще имаме материална независимост и достоен живот. Ще се завърнат и нашите сънародници в чужбини и така нататък. Много са ползите, наистина. Но за целта е много важно повече българи да се запознаят с тази идея безусловен базов доход, за да се разпространи по-бързо и да се приеме от всички, които искат да управляват страната ни и да я приложат. Тази идея са я описали подробно в материал от 6 листа
и всеки може да се запознае с нея на сайта bbd.bg, който са направили. Има и кратки филми, които са направени, за да се разбере по-бързо от всички. Тези нови апостоли са се всеотдали да разпространяват идеята и да се събуди народа. Сега те призовават всички отговорни българи, които милеят за родината си и за бъдещето на децата им, да се съпознаят с проекта и да го разпространяват. Хората приемат проекта с отворено сърце, защото той е без авторско право и е подарък за всеки отговорен българин. Всеки, който има добра идея, може да я сподели и така всички заедно непрекъснато обогатяваме проекта с все повече защитни механизми и ценности, които ще помогнат всички заедно да започнем да пишем новата история на България. Защото в съединението е силата и всеки българин трябва да си спомни това. Тези, които до сега ни управляват, са забравили тези свещени слова, защото не спряха да се делят толкова много години на леви и десни и какви ли не. Но сега тези будни българи стават все повече и все по-силни и няма кой да ги спре, защото те са носители на истината и свободата и ще спасят не само България, но и земята. Какво мислиш за тази идея? Всичко звучи наистина прекрасно. Чудом къде ви е дошла тази прекрасна идея? Защото знаеш ли, че преди време, благодарение на такъв проект достоен базов доход на моята, а и много правни цивилизации, успяха да прогресират най-много, защото така се роди справедливост за всички. Успех ви желая и на вашата цивилизация. Като гледам докъде сте докарали, очевадно е, че определено имате нужда от този безусловен базов доход. Защото е време да станете всички по-добри и загрижени същества. Прав си, благодаря ти. А сега ще продължавам, защото откакто чух за тази велика идея, разбрах колко е важно всеки да я научи и бързам да я разпространявам и аз като един нов апостол на просвещението. И да събуждам повече хора, да станат и те апостоли. Ами дързайте, приятели, защото за да направите една толкова голяма промяна, е необходимо да се събуди народа и да си спомнят хората, че в тях е силата, за да може не само народа да служи на правителството, а и то да започне да служи на народа, както е във всички разумни цивилизации. Хайде, успех! Ние знаем, че ще успеете, защото всяко такова добро начинание, което го правите за доброто на всички, е подкрепено от цялата вселена. Драги българи, истините, които сега ще чуете, могат да променят цял живота ви. Защото ние, младото поколение, ще направим всичко необходимо народа да научи истината, за да има справедливост за всички българи. Сега ние сме готови да започнем да пишем новата история на България, защото вече знаем как да сложим край на бедността и политическите измами. Знаем как да сътворим една нова, велика България, в която ще цари справедливост, свобода, истина и любов, защото българският народ заслужава такава нова България. Защото е време да се чуе гласът на младите, на обикновените сънародници, на съвестните граждани, които са извън всякакви партии и политики, които знаят истината и с блага вест ще я споделят с народа. Защото дойде време народа да осъзнае своята сила и да заяви на управляващите, че иска справедливост. Време е политиците да започнат да служат на народа си, а не само народа да служи на политиците. Ние сме обикновени граждани на тази държава и знаем, че не е лесно гласът ни да бъде чут. Но вярата ни е силна и ще успеем. Силата на българина е в това, че той е един велик и благословен народ. Ние вярваме в справедливостта и доброто. И сега е време всички българи да се събудим и да го приложим. Ето, че най-сетне народа започна протести в цялата страна. Хората са недоволни от системата на управление, но не знаят какво точно е спасението, което търсят. Знаем, че не искаме повече хитрите управляващи да трупат богатства за сметка на бедния народ, а ние да стоим безпомощни. Толкова дълго време народа се надяваше, че различни партии и лидери ще му помогнат, но надеждите оставаха нечути от всички управляващи и политици, които се смениха, а народа не спасиха. Младите стояха кротко и наблюдаваха тъжно как различните политици ограбват народа, но след дълго търпение от това наблюдение осъзнаха, че България не се нужда
нуждае от конкретен лидер или политическа партия. Народът се нуждае от справедлива система, която да предложи на тези, които искат да го управляват. Сега българите с новото мислене предлагат идеен проект, с който всички можем да възродим България и да сътворим по-добро бъдеще за нашите деца. Звучи като приказка, но е реалност. Благата вест, знаеш ли, е идейният проект цялата тази безусловен базов система, доход защото на хората българите. започнаха да се И събуждат и накратко да търсят ББД, истината и който е свободата. подкрепен Съвсем скоро от в България признати започнаха учени, да се събират експерти, хора с новото икономисти мислене и и всички те финансисти. създадоха един нов Направени са проект, добри безусловен проучвания базов доход, и е теоретично с който ще доказано. се решат проблемите Сега на остава всички само да и ще заявим има на вече управляващите, справедливост. че Тези млади искаме да хора го са новите приложим. апостоли на Няма да има просвещението, вече защото гладни те са и бедни надпартийни българи, и това, което защото правят, е за българите ще общото благо получават на всички. безусловно Идеята им е допълнителен гениална, доход защото тази всеки революция месец, ще се случи за по да си покрие естествен и мирен минималните път. нужди за Накратко, спокоен те казват, и че достоен двата данъка живот. ДДС и акцизи, които държавата ни е взимала и ползвала несправедливо до сега, трябва да започнат да Тези се пари ще връщат поравно започнат да на се всеки връщат българин навършил 18 ежемесечно на години. народа, за да може Приблизително са всеки да сметнали, си че покрие първоначално на човек минималните ще се нужди. полагат около 200 лева на месец. Запознайте се с тази Тези пари кауза хората на ще ги младите, получават в за да се електронни убедите карти, сами, за да че няма всичко злоупотреби. това е реално И с тях те приложимо. ще могат първоначално Пълната да информация използват за само този за храна, ток, за тази вода, блага вест, здраве и както и образование. видеоматериали Така и други всеки ценни ще си истини, покрива минималните може нужди всеки за да един намери спокоен и достоен в живот. интернет До страничката сега с ДДС-то се правеха най-много измами и като цяло това, .bg. което предлага този безусловен базов Безотговорно доход, е една мили нова съграждани, система на да управление, отхвърляме с и да която критикуваме ще се проекта на запушат младите, дупките, откъдето преди досега да сме го прочели се източваха или парите просто на защото народа. той ни И по изглежда този начин прекалено ще хубав, има за да вече бъде една истина. прозрачна политика, Благата една вест прозрачност в управлението на разпространяваме страната. с смирение И и всеки любов, обикновен а не гражданин с ще може да агресивни следи дали протести и управляващите насилие. си вършат работата. Защото ние, младите, Знаеш ли, вярваме, че ползите с от този мир проект и са любов ще безброй, спасим но България. много важни са тези, които решават почти разпространяваме всички тази проблеми, блага вест, които политиците докато не бъде могат да чута решат от десетилетия наред. Ще Проблема с продължим да дребната търсим престъпност, помощта на проблема с медиите, сивата за икономика, да разбере проблема с по-бързо народа. корупцията, проблема с Ще ромската се интеграция събираме и така на мирни нататък. митинги в Всички големите тези проблеми градове се решават и по ще един споделяме естествен начин истината за и за тях не е нужно справедливост. политиците да измислят Ще сложни програми за записваме решаването им. видеоклипове и документални И филми когато за всеки човек започне да разпространение. получава такъв Предимно за допълнителен тези, доход които всеки ги мързи месец, да прочитат тогава проекта. вече няма да има бедни и За да гладни може и българи. те, чрез Това са просто филмите, една част от парите на истината за хората, които ще спасението да започнат да разберат. се връщат поравно при Този всички. проект е написан Основната с цел на обикновени този думи, проект 5 е, че предлага странички, много които защитни всеки гражданин механизми, може да разбере. за да не може вече управляващите Много са да благата, продължават които да той си ще правят допринесе, икономически експерименти но всеки сам или да може да се злоупотребяват убеди, с парите на като ги народа. прочете. Проектът безусловен базов Основното, доход, което който младите тези будни целим в българи този проект, разпространяват, е да сложим е край нещо, на което ще страха, повдигне много бързо в който цяла българите България. живеят, И цял притеснени свят за ще вземе тяхното пример оцеляване. от тази благословена страна. Защото достатъчно Защото време тук на земята знаем, народът е че живял в последните страх, могат да станат първи. бедността И българите ще и покажем как това недостойния ще стане. Събудете се Безусловният сега, доход мили ще се сънародници, повдигне икономиката защото и всички стандарта ние на сме живот. отговорни пред Ще се нашите премахне деца страха, за стреса и бъдещето, което депресията ще в им хората. оставим. И това ще ни направи От всички по-здрави нас и сега работоспособни. зависи дали Ще ще имаме продължим материална независимост и достоен несправедливост да живот. търпим, Ще се завърнат или и нашите България ще сънародници променим. от чужбина и така Нека нататък. всеки Много сам са ползите, прецени наистина. дали е Но за готов целта към е много справедливостта важно да се повече българи да се присъедини запознаят и с да тази участва идея в безусловен базов сътворяването доход. на новата За да се история на разпространи България. по-бързо и да се приеме Сега от ние, всички, които младите, ви искат молим да да управляват отделите страната време ни и и да да я прочетете приложат. тази блага вест, Тази за идея която са ви я описали говорим. подробно в материал от 6 Напомняме, листа че и всичко всеки за безусловния може да базов се доход запознае с нея може на да сайта откриете на bbd.bg, който са направили. bbd.bg. Има и кратки филми, Благодаря които ви, са направени за да сънародници. се разбере по-бързо Благодаря от ви, всички. приятели. Тези нови Благодаря апостоли ти, са се родина. всеотдали да Благословена разпространяват бъди идеята и и да народът се ти събуди народа. Сега те призовават всички отговорни българи, които милеят за родината си и за бъдещето на децата им, да се съпознаят с проекта и да го разпространяват. Хората приемат проекта с отворено сърце, защото той е без авторско право и е подарък за всеки отговорен българин. Всеки, който има добра идея, може да я сподели и така всички заедно непрекъснато обогатяваме проекта с все повече защитни механизми и ценности, които ще помогнат всички заедно да започнем да пишем новата история на България. Защото в съединението е силата и всеки българин трябва да си спомни това. Тези, които до сега ни управляват, са забравили тези свещени слова, защото не спряха да се делят толкова много години на леви, десни и какви ли не. Но сега тези будни българи стават все повече
и все по-силни и няма кой да ги спре, защото те са носители на истината и свободата и ще спасят не само България, но и земята. Не, ние трябва да Какво мислиш за тази идея? Дори ако са глупави или не. Всичко звучи наистина прекрасно. Правителството наказва Чудно откъде ли ви е дошла тази прекрасна идея? Защото знаеш ли, че преди време, благодарение на такъв проект безусловен базов доход, моята, а и много други цивилизации успяха да прогресират най-много, защото така се роди справедливост за всички. Успех ви желая на вашата цивилизация. Като гледам докъде сте докарали, очевадно е, че определено имате нужда от този безусловен базов доход. Защото е време да станете всички по-добри и загрижени същества. Прав си, благодаря ти. А сега ще продължавам, защото откакто чух за тази велика идея, разбрах колко е важно всеки да я научи и бързам да я разпространявам и аз като един нов апостол на просвещението. И да събуждам повече хора да станат и те апостоли. Ами дързайте, приятели, защото за да направите една толкова голяма промяна, е необходимо да се събуди народа и да си спомнят хората, че в тях е силата, за да може не само народа да служи на правителството, а и то да започне да служи на народа, както е във всички разумни цивилизации. Хайде, успех! Ние знаем, че ще успеете, защото всяко такова добро начинание, което го правите за доброто на всички, е подкрепено от цялата Вселена. Краденето, поробването и изливането помежду си за лоши неща с космоса, за да проверите. Това ни е известно. Не кради, не такова и не добре дошъл в България да те заведели при нашия ръководител. Но вие давате пари на правителството и те ги използват за да убиват хора. Нашият ръководител, отговорният човек. Правителството прави хубави неща с парите от данък. За какво? Защо просто не спрете да плащате за нещата, които не харесвате и да плащате само за имате един човек отговорен за всичко? Не можем да правим така. Не можеш просто да решиш да спреш да плащаш данъци, защото правилата казват, всеки трябва да плаща данъци. Нарежда ни какво може. Но правилата идват от правителството, нали? Значи правителството е много умно. Той изработва вътре правила, че правителството е направило правило, което гласи всеки трябва да плаща. Неговите правила са изключително тъпи. Значи всички плащат данъци, защото ако не го правят, правителството ще ги накаже с насилие. Ние трябва да следваме правилата. Дори ако се глупави или не хора нямат против да плащат данъци, обаче наказва всеки, който не се подчинява на правила. Да плащат данъци. Значи подчиняват на правилата на правителството. Не, въобще не е доброто на обществото. Правителството работи за нас, от правителството. Това означава, че всички трябва да плащаме шефовете. Казва ви какво да правите, че съм разбрал. Правителството прави правилата, и вие се чувствате задължени въпреки това. Вие тези, които не харесвате, и ви казва какво да правите и заплашва да ви накаже, ако не направите това, което казва. И използва част от парите, които е взело от вас, че заплахвате правителството прави популярно. За да плаща за неща, които вие не харесвате и мислите за неморални, като може пак да убийствате от кражбите, които правят от тези народни пари. Или финансирането на ние можем да го помолим да правят умни неща. Това е когато правителството да не вземат парите ни, за да ги използват за убиване на войници и ги изпраща на другия край на света, за да ги помолим много хора да ни кажат да правим това, което искаме ми да кажат да правителството прави това. Вие май просто се страхувате от това нещо. Май правителството е някакво голямо чудовище, което може да измачка. Всеки смятате го крадене, поробване. Не, правителството не е чудовище. Тогава какво е? Можеш ли да ви го нарисуваш? О, да, това ни е известно. Правителството не е нещо, което може да се нарисува. Но вие давате пари на правителството него. Къде те ги използват, за да убиват хора? Искаш да кажеш сградата? Еми да, правителството прави неща с парите от данъците. Не, но политиците, които съставляват правителството, защо просто не спрете да плащате за нещата, които не харесвате и да плащате правителството и група от тези политици? Не можем да правим така. Не можеш просто да решиш да спрете да плащаш данъци, са тези политици, защото правилата казват, всеки трябва да плаща данъци. Са хора. Но правилата идват от правителството, нали? Те? Да. Значи политиците е правило правило, което всеки трябва да плаща. Ти си човек, но не си правителство. Значи всички плащат данъци, защото ако не го правят, значи политиците са тези, които ръководят всички останали и ви казват да правите неща, нямат против да плащат данъци, парите чрез заплаха, повечето хора се чувстват задължени да плащат данъци. Че всички сте хора, и да се подчиняват на правилата, да ги ръководите и да взимате доброто на обществото. Обществото те ни слагат от клетка, ако направим, че всички трябва да плащаме данъци. Политиците не могат да правят каквото си поискат.
Само да политик не може да дойде при мен, правителството прави правилата, вие се чувствате не могат да правят следвате, дори тези, които могат да правят такива неща, само какво да правите и заплашва да ви накаже, ако не направите това, което политиците не са правителство. И използва част от парите, които е взело от вас чрез заплахи за насилие, за да плаща за неща, които вие не правите. Значи правителството за не е морални, като масове, сграда, и не са политиците, а е нещо друго. Да, но ние можем да има политици, които са просто обикновени хора, неща, които заповядат и на да не всички вземат парите, парите, вземат да ги парите. използват за убиване на други хора. Как обикновен човек става Голем ние да политик? ги помолим да ни кажат да правим Това е великото това, нещо на нашето което правителство. искаме да То е ни кажат да демократично, правим. което означава, че хората наистина имат власт. Вие май просто решаваме решавате кои от нас това стават нещо. политици. Май правителството е някакво голямо чудовище, което може да ви смачка. Ако всеки започне да прави неща, които няма не да харесваме, не, правителството можем не е просто да го чудовище. заменим с някой друг. Тогава какво е? Можеш ли да ми го нарисуваш? Значи избраните нещо, което ръководят останалите хора и им вземат парите, може само за кратко време. Къде отново стават обикновени хора? Искаш да кажеш сграда? Точно така. Правителството, това е сградата, мощна длъжност. Не, но политиците, които Но ако съставляват избирате кой да прави това, сгради, предполагам, че работят. политиците са винаги най-умните. Значи правителството е група от тези уважавани хора сред вас. Да. Ами... Добре, тогава от какъв вид са тези политици? Не бих казал, че е известно политиците да са честни хора. или умни, или Като загрижени. И определено не са Да. от най-уважаваните. Значи политиците са хора и Мисля, те са повечето правителство. политици са лъжещи Ти си и човек, жадни за но не власт. си правителство. Да. Тези, които вие избирате, значи политиците са тези, които Да, го те винаги ръководят правят всички такива неща, които останали не харесваме. и ви карат да правите Използват неща, парите които на не данъкоплатците, искате, за да и ви забогатеят отнемат парите своите чрез приятели, заплахи и никога от не насилие. спазват обещанията, които са дали Въпреки, на че всички сте избирателите. хора, Те са нямате право да ги да лъжат и ръководите да и вземат да подкупи взимате и техните най-вече пари. правят това, което големите корпорации Не, те ни искат. слагат в клетка, да, ако те винаги направим правят това. такива неща. Те са Но виж, тотално политиците не корумпирани. могат да правят каквото Те си са поискат. сбирщина, Примерно, лъжливи, политик не може да несправедливи дойде хора. при мен на Но ти улицата каза, и че да ме повечето накара да хора дам знаят пари. за краденето. Не могат Вие да не правят сте така. убивали. Политиците Са могат да погрешни. правят такива Ти каза, неща че само вие имате да власт, работят защото за можете правителството. да сменяте отговорните лица. Значи Политиците не са правителство, само работят крадливи, смъртоносни, Да. политици с нормални хора. Добре, значи правителството Искаме да не е избираме чудовище, мошеници. нито е Просто сграда, всеки път излиза, и че не е са така. политиците, а е нещо друго. Трябва да имаме правителство, И то защото няма някои политици, хора които са лоши. просто обикновени Могат да хора, убиват или които поробват заповядат или на всички други и им Цивилизацията не вземат би парите. оцеляла без правителство. Как обикновен човек съм става разбрал това политик? правилно. Защото сте притеснени от Това е малко великото лоши нещо на хора, нашето които правителство. евентуално могат То да е убиват, демократично, поробват което или означава, крадат. че хората Мислите, че е имат власт, необходимо за вашето защото оцеляване ние решаваме кои да от нас имате стават система, политици, в която честни някои хора. хора за кратко време, А ако политик се наричат започне да прави правителство, неща, които не харесваме, и те можем заповядат просто от да го всички заменим останали с някой като друг народи от следващите и ако избори. искат, извършат масови убийства. Значи използвайки избраните парите, политици които са ръководят откраднати останалите чрез хора заплахи и им за вземат насилие. парите, само за кратко време да Политиците убиват, отново заробват стават и обикновени крадат. хора. Защото ако не го правят те, някой това звучи като мощна длъжност. И вие опитате да избирате кой да прави това, предполагам, че политиците са всеки път става така, че хората най-често се окажовни и уважавани хора сред вас. Мошенници? Ами, не Това е съвсем. вашата система? Не бих казал, че е известно Да, политиците голяма да са степен честни това е правителството. или умни, Но знаеш или ли, загрижени. сега се променя цялата тази определено несправедлива не са от система, най-уважаваните. защото хората започнаха да се събуждат и да търсят Като се истината и замисля, свободата. повечето политици Съвсем са скоро в България лъжещи, започнаха да се жадни за събират власт, хора с мошенници. новото мислене и всички те създадоха един нов проект, Тези, които безусловен вие базов доход, избирате? с който ще се Да, решат те винаги проблемите на правят всички такива неща, и които ще не има вече харесваме. справедливост. Те използват Тези парите млади на хора са данъкоплатците, новите за да апостоли забогатеят те и на приятелите им, просветлението, никога защото не те спазват са обещанията, които надпартийни са дали на и това, което избирателите правят си. е за Те се общото хващат благо да на крадат, всички. лъжат и да вземат Идеята им е подкупи и гениална, най-вече правят защото това, тази което революция големите ще се корпорации случи по искат. естествен Да, и те мирен винаги път. правят такива неща. Накратко, те са тотално те казват, корумпирани. че двата данъка ДДС Те и са акцизи, сбирщина, които държавата ни е лъжливи, взимала и несправедливи ползвала хора. несправедливо Ти до казваш, че сега, повечето хора трябва да знаят за започнат да се краденето, връщат убиенето поравно и убиването. на всеки българин навършил Са погрешни. 18 години. И каза, че вие имате Приблизително власт, са защото сметнали, че можете да първоначално сменяте на човек ще отговорните се лица. полагат около 200 лева на Следователно, месец. защо просто не Тези пари замените хората ще ги лъжливите, получават в крадливи, електронни карти, смъртоносни за да няма злоупотреби. политици с нормални И с тях те ще могат първоначално да искаме да използват избираме само за храна, мошеници. ток, Просто вода, всеки път здраве и излиза, че е образование. така.
Така всеки ще си покрива минималните нужди за един спокоен и достоен живот. До сега с ДДС-то се правеха най-много измами и като цяло това, което предлага този безусловен базов доход е една нова система на управление, с която ще се запушат дупките, откъдето до сега се източваха парите на народа. И по този начин ще има вече една прозрачна политика, една прозрачност в управлението на страната. И всеки обикновен гражданин ще може да следи дали управляващите си вършат работата. Знаеш ли, ползите от този проект са безброй, но много важни са тези, които решават почти всички проблеми, които политиците не могат да решат десетилетия наред. Проблема с дребната престъпност, проблема с сивата икономика, проблема с корупцията, проблема с ромската интеграция и така нататък. Всички тези проблеми се решават по един естествен начин и за тях не е нужно политиците да измислят сложни програми за решаването им. И когато всеки човек започне да получава такъв допълнителен доход всеки месец, тогава вече няма да има бедни и гладни българи. И това са просто една част от парите на хората, които ще започнат да се връщат поравно при всички. Основната цел на този проект е, че предлага променя цялата тази несправедлива система, за да не може вече управляващите да продължават да се правят икономически експерименти или да злоупотребяват с парите на народа. Проектът безусловен базов доход, който тези будни българи разпространяват, е нещо, което ще повдигне много бързо цяла България и ще има вече справедливост. Ще вземе пример тези млади хора за новите апостоли на просветлението, защото знаем, че последните могат да станат това, което правят е за общото благо на всички. Това ще стане. Идеята им е гениална, защото тази революция ще се икономиката и стандарта на живот. Ще се премахне страха, стреса и депресията в хората. И това ще държавата ни по-здрави и ползвала несправедливо до сега. Ще имаме материална независимост да се връща този живот на всеки българин на вършите са народни години. Чужбина и така нататък. Сметнали, че първоначално на човек ще се полагат около 200 лева на месец. Много важно повече българи тези пари хората ще ги получават в електронни карти, за да няма злоупотреби. Страни по-бързо и с тях те ще могат първоначално да управляват само за храна, да я приложат. Вода, здраве и образование. Тази идея са я описали подробно в материал минималните нужди за един спокоен и достоен живот. Може сега да се запознае с нея на сайта bbd.bg, който предлага този безусловен базов доход. Има и кратки филми, които са направени, за да се разбере по-бързо всички дупките, откъдето тези нови апостоли са се източвали парите на народа. И по този начин ще има и да се вече една прозрачна политика. Сега те призовават всички отговорни българи, които милеят за всеки обикновен гражданин ще може да следи дали управляващите си вършат работата и да го разпространяват. Знаеш ли? Хората приемат този проект с безброй, защото много важни са тези, които решават почти всички проблеми, които политиците, всеки, който има добра идея, може да я сподели. И проблема с дребната престъпност, проблема с сивата икономика, проблема с корупцията, защитни механизми, с ромската интеграция и така нататък. Ще помогнат всички заедно да започнат по един естествен новата история на България. И за тях не е нужно политиците да съединението е силата и всеки българин трябва да се спомни всеки човек започне да получава такъв до сега не управляват всеки месец, са забравили тези вече няма да има бедни и гладни българи. Да се делят това са просто една част от парите на хората, които ще започнат да се връщат поравно при всички. Но сега тези будни българи този проект е, че предлага много и все по-силни и няма кой да ги спре, за да не може вече управляващите да продължават да си правят икономически експерименти или да злоупотребяват с парите на народа. Какво мислиш за тази идея? Безусловен базов доход, който тези будни българи разпространяват, е нещо, което ще подкрепи много тази прекрасна идея. Защото знаеш ли, че преди време, благодаря тази безусловен базов доход, защото моята, а и много други цивилизации могат да станат успяха да прогресират най-много. Ще покажем така се роди справедливост за всички. Безусловният доход ви желая да вдигне икономиката и стандарта на живот, гледам докъде сте докарали страха, стреса и депресията в хората. И това ще ни направи по-здрави и защото е време да станете всички, имаме материална и загрижени съществен живот. Ще се завърнат, ще са народни. А сега ще продължавам, защото откакто чух за тази велика идея, разбрах колко е важно всеки да я научи и бързо да я разпространявам и аз като един нов апостол на просвещението. И да събуждам повече хора, да станат и те апостоли, които искат да управляват страната. И защото за да направите една толкова важна идея, се е необходимо да се събуди материал чест и да си спомнят хората, че в тях е силата. За да може не само народ да нея на правителството, а и то да започне БГ, който са направили. Както е във всички разумни цивилизации. Има и кратки филми, които са направени за да се разбере по-бързо, защото всяко такова тези нови апостоли са се което ударите за доброто на всички идеята е подкрепено от цялата народа.